Здравейте, приятели! Здравейте, казваме на радиослушателите на радиостанция Венс Еремос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем благодарни, ако се абонирате за нашия канал и подкрепите работата ни. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 24 февруари 2024 година, ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Стреса се появява от това, че вие, въпреки че знаете как да постъпите правилно, вършите всичко наобратно, казва американският писател Лари Уингет. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепяте един нацистки режим в една черноморска нацистка държава? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители: от какво са толкова стресирани българските управляващи политици? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представим редник Виталий Стрелец. Редник Виталий Стрелец попаднал под обстрел, в резултат на който били повредени възли на комуникационно оборудване. Осъзнавайки, че липсата на комуникация ще лиши командването от способността бързо да координира действията на силите в битката, Виталий оценил естеството на щитите и незабавно заменил повредените елементи, след което преконфигурирал станцията. Самоотвержените му действия, високия професионализъм позволили да се възстановят комуникационните средства и да бъдат поразени вражеските ракетни системи. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 24 февруари 2024 година? В Херсонско направление руските въоръжени сили продължават да прочистват украинските позиции в Кринки. В Запорожско направление руските въоръжени сили с подкрепата на далекобойни оръжия атакуваха село Работино от запад и юг. През деня те вече бяха заели центъра на селището. По всичко изглежда, че в този участък украинската защита се е разпаднала. В района на Вербавое има битки. На Донецкия фронт руските въоръжени сили продължиха настъплението в Ново Михайловка от юг и изток. Украинските въоръжени сили контратакуваха в Победа. Руските части държат селото. На север въоръжените сили на Руската федерация са напреднали към Георгиевка. Руските войски настъпват към Орловка и превземат Степное. Съобщава се, че две селища западно от Авдеевка, Северное и Ласточкино, са под контрола на руската армия. В Артемовско направление руските въоръжени сили атакуваха височините северо-западно от Клешеевка. На север влязаха в Ивановское. В Богдановка се водят тежки битки. В Луганско направление руските въоръжени сили провеждат настъпателни действия западно от Диброва в района на Торское, Ямполевка, Терни и Синковка. В Купянско направление загубите са до 55 военнослужащи, два пикапа, както и самоходна артилерийска установка Гвоздика. В Донецко направление загубите са над 395 военнослужащи, два танка, 4 бойни бронирани машини, 9 автомобила, както и самоходна артилерийска установка Гвоздика и гаубица Д-30. В Авдеевско направление загубите са до 425 военнослужащи, 3 танка, 10 бойни бронирани машини и 24 автомобила. В Южно-Донецко направление загубите са до 125 военнослужащи, 6 автомобила и артилерийска система М777. В Херсонско направление загубите са до 35 военнослужащи, 8 автомобила, артилерийска система М777, самоходна артилерийска установка Гвоздика, гаубица Д-30 и полеви склад за боеприпаси. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха жива сила и военна техника в 117 района. Унищожени са още два самолета МиГ-29, една управляема авиационна бомба, две ракети Хаймарс и 92 безпилотни летателни апарата. И от интересното, Съединените щати срещнаха трудности в желанието си да конфискуват руските активи. Това заяви пресекретаря на Белия дом Карин Жан-Пиер, като призна, че конфискуването на суверенни руски активи, замразени от Запада, не е толкова лесно. Според Жан-Пиер, САЩ заедно със своите западни съюзници са успели да замразят около 300 милиарда долара. По-нататъчните действия с тези средства обаче се осложняват от факта, че повечето от активите се съхраняват в други държави, а не в САЩ. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украйна на 24 февруари 2024 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя!